Тези прекрасни млади дами, които са вдясно от мен, са част от една асоциация, която се казва Солидарност, която стартира една кампания на ФЛОВ "Сподели с приятел" и откриването на една информационна линия за наркотиците, която е 03899-1866. Единственото, което в началото искам да ви кажа, е, че не сме събрали да се караме на някой или да казваме кое е нещо колко лошо, а просто да ви кажем, че някои неща, окей, решили сте, правете го примерно. Нито че ви кажем не дей, нито е просто, но просто знайте какво правите. Което е доста по-важно, не важи това само за наркотици, но поне в момента за това сме се събрали. Линията, която Солидарност е отворила, е абсолютно анонимна и всеки работен ден, без събота и неделя, естествено, освен ако не се отработва съботата, от 9 до 17 часа може да получите информация, както и нужната ви подкрепа от тях и техните колеги. Много от вас ще си зададат въпроса, след като нямам проблеми с наркотиците, защо въобще трябва да се обаждам. Идеята обаче е, че тази информационна линия дава необходимата информация, защото вие сте в една такава възраст, през която всъщност човек опитва много нови неща. Почва да пуши цигари, почва да облича различни дрехи, да се вписва в различни компании и такива неща, почва да употребява алкохол. В началото винаги е за купона, за това да бъдеш готин, за това да те приемат останалите, но след това последиците са опасни, а информация за тях липсва. И тази информационна линия е точно за това. Да разберете всъщност как действат наркотиците, какви са рисковете, как на мене може да ми се отрази, защото при всеки действа по различен начин. Ако щете, дори това как ще ви подейства един джойнт, ако го изпушите, зависи от това колко килограма сте, в какво здравословно състояние сте в момента, в какво настроение сте. Предполагам, всички сте чували митовете, свързани с наркотиците, от това, че няма бивш наркоман, че достатъчно ли примерно да те заключат вкъщи, да те натупат едно хубаво и да те спрат, примерно, да излезеш с дадена компания, в която се употребява. Всякакви такива въпроси, на които може да получите отговор лично за себе си, като любопитство, пък и може да помогнете на някой познат, който има тези проблеми. Така че ние сме на среща и очакваме и готови сме. Наистина е много важно млади хора да говорят с млади хора, тъй като доверието е по-голямо, много по-близък език, по-еднакви интереси може да има. И това моите ученици да разберат, че трябва да се превърнат в ваши популяризатори, в смисъл такъв, ако те считат, че за себе си нямат необходимост, но просто да разпространяват това, че има такова място, където по-малки от тях, защото те са доста големи вече, могат да се обърнат, да споделят, е много важно. Имало и хора, които са опитвали, извървявали сме своя път един до друг, с родители, сами, по-отделно, с консултанти. Значи много са важни нещата, много е важно от съвсем млада възраст да бъдат информирани. Аз сега се сещам за няколко неща. Една среща с две педагогически се срещат на психолози. Едната беше много, аз се шокирах. Когато тя ги караше да записват най-важните неща, те записваха, след това започва да ги кара да записват тези, без които не могат, и накрая се оказа, че ако те се отдадат на това, трябва да се откажат от родителите си. Ако ви кажа, че тогава 10 минути беше гробно мълчание. Важно е за младите хора и много приветствам вашата идея.